Здравейте отново, от 19 минути остава до 9 сутринта. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Както ви обещах по-рано, ще си говорим за търговската война между Съединените щати и Китай. И знаете, че Google изключи Huawei от новата версия на Android тази седмица. По-късно санкциите бяха смекчени. Как ще се отрази всичко това на потребителите и какъв е изхода, ще говорим в следващите минутки. Владимир Владков, главен редактор на списание Computer World. Здравейте, добре дошли. Иван Гайдаров, който е автор в списание Помогнете ми. CIO. Добре дошли и на вас. Имате ли кратък отговор? Сега всички, които са си купили такива телефони, които се замислят дали да инвестират в подобен продукт, за потребителите да бъдем полезни. Да се чувстват ли застрашени, да мислят ли за друг избор? На първо време за потребителите няма никакъв риск, поне за тези, които си купили сегашните модели и тези, които са в магазините. Това беше обяснено много добре, както от самите Huawei, така и от Google. И от Android, които са отделна общност. Така, тъй като Android е отворена операционна система и има такъв магазин за приложения, който нали, се ползва в цял свят. Така че моделите, включително новия модел, той, който познаха 5.30 нали, наскоро, всичките могат да се използват операционната система, включително подобренията за сигурност, които се правят. Тези, които са телефони вече с по-стара операционна система, може би няма да могат да го надградят до следващата версия, но доста телефони работят и в момента не само на Huawei, на други големи марки работят и с по-стари операционни системи. Проблема идва с следващите модели, които се очаквате. Правят два хопа, първи през март на един модел и следващия модел се представя през септември-октомври, както и другите компании. За него вече се твърди, че няма да може да използва Android и трябва да търсят друга версия. Това, което обясняват нали, към момента и двете страни, и Huawei и Google, е, че те могат да си използват операционната система, както и до сега, тъй като тя е с отворен код и не може да бъде забранена, като я надграждат със собствени сили като софтуер. По-големия проблем по-скоро може да бъде точно магазина за приложения, тъй като той няма да бъде наличен в следващата версия, поне към момента, ако не се реши спора. И това е проблем, примерно, за хората, които си купуват Huawei извън Китай. В Китай те така не, че не са забранени. В смисъл, не се използва нито Gmail, нито YouTube, нито но те си ползват собствени социални мрежи, собствени почти, собствени магазини. Не им трябва, но за Huawei като глобална компания, която над 40% от телефоните се продават извън Китай, е много важно, нали, все пак да има решение. Може да ви прозвучи малко наивен този въпрос, обаче не е ли абсурд в един свят, в който уж имаме свобода на избор, свобода на конкуренция и така нататък, да се взимат подобни мерки и да се въвеждат подобни ограничения? Защото това са ограничения и проблеми за потребителите в края на краищата. Ами то не само, че е абсурд, ами тя според мен цялото развитие от тук нататък на ситуацията ще покаже какъв е абсурда. Най-малкото, защото те реално американският пазар и китайския, и американските производители, и китайските са толкова тясно свързани, че всяка една рестрикция от едната страна реално удари и другата. Рестрикцията сега в момента на Тръмп, примерно това с покачването на митата, то удари колкото удари Huawei, толкова удари и Apple. Защото всичките им, обзето цялата им продукция се прави в Китай и те в момента ще плащат някакви огромни мита на собствената си продукция, те са американска компания. Това веднага ще рефлектира върху цената на Apple, на iPhone, на американския пазар, т.е. директно рефлектира върху американския потребител. Което означава, че там ще се дигнат цените на следващите модели. Поред мен е още по-същественият проблем за американската икономика е това, че колкото и да са малки проценти, които получават компаниите от Huawei. Да кажем Intel, Qualcomm, едните, мисля, че 5% им е приходите от Huawei, а пък на Intel е около 10, но това означава, че примерно 10% от приходите им изведнъж изчезват. Това една силно конкурентна икономика, като американската, на силно конкурентен технологичен пазар, където се бори за всеки част от процента като приходи, няма начин да не повлияе на борсовата цена. Така че, ако
въпреки че анализаторите твърдят, че са подготвени, нали, всички, не знам, след като излядат финансовите резултати на тия компании, които стават на хора и изведнъж там липсват едни 10%, как ще реагират пазарите? Всъщност, четох изявление на шефа на Huawei, който казва, че са ги подценили, че те имат възможност да реагират, че цялата работа е заради 5G мрежите, с които те били толкова напред, че в мига, в който ги пуснат, нямало да ще ли да бъдат необходими 2-3 години на останалите, за да ги настигнат. Има ли резон в това? Значи, 5G, както всяко поколение мобилни мрежи, няма миг. Тоест, всичко се въвежда постепенно. Това са технологии, които подобряват предишните мрежи, надграждат ги по някакъв начин. Самата 5G е комбинация. Тя ще ползва и старите мрежи по някакъв начин, ще ползва и нови мрежи, нов тип мрежи. Това как ще промени нашите устройства, с които разполагаме въпросната 5G мрежа? Вярно ли е, че няма да имаме нужда от мобилен оператор, за да използваме интернет, че скоростта щяла да е съвършено по-голяма и така нататък? Всичко това? Скоростта е безспорно един от факторите, които определят поколението, но скоростта сама по себе си не е най-същественият фактор, тъй като 5G е предимно насочена към индустрията. Тоест за крайните потребители 4G е абсолютно достатъчна към момента, но примерно за приложение като автономно шофиране, там милисекундите са на закъснение на отговора са от много голямо значение, така че за да стартира такъв автомобил трябва да има под една милисекунда време за реакция. Това със сегашните мрежи не е възможно. Не е възможно. Второто нещо са игрите. Значи всички вече не използват инсталиране на компютъра игри или CD-те или каквото и да е. Игрите са в облак. И както показаха самите Huawei, ти може да имаш само един телефон, който да ти служи като геймърска конзола. Т.е. нямаш нужда да си купуваш геймърска конзола, достатъчно играта ти да е в облака и да ползваш супер голяма мощ от облачен център за данни, така да се каже, от облачен сервер, за което ти трябва много добра връзка. И това е и посоката, в която самите Google мисля, че пуснаха подобна услуга, т.е. да си ползваш играта само през облака. И нищо да нямаш инсталирано при теб. При теб е само устройството, което да върти там оръжието. Другото е примерно да си програмираш къщи електроуредите, нали? Така, да... Това сега става. Той сега може. Това сега не е проблем. Мога да покажа от моят телефон как мога да си управлявам роботизираната прокусовка. Не, за сега не. Тази роботите, които се движат, котела, който да си настроиш температурата и различни други неща. Въпросът е по-скоро точно за такива индустриални приложения. Там е всъщност са най-големите опасения, може би, на САЩ, тъй като 5G вече те дава достъп до много индустриални приложения, до много индустриални автоматизирани роботи, цялата структура на производството на големи компании. И ако, както те казват, Китай може да ни подслушва в тия области, ние да не сме загинали. Всъщност цялата идея на обществото, то точно и 5G мрежата, нейното развитие до някъде седи в основата на тази война, защото фактически, нали, и в Китай да приеха закон, че обществото правителствените агенции, разузнавателни, могат да изискват информация от така наречените частни компании, нали, техните, и те са длъжни да им предоставят по закон. И те в един момент, когато цялата информация и всичките данни минават през тази 5G мрежа, а пък тя е базирана на технологии на Huawei, може би това е притеснението на САЩ. Доколко са сериозни тези притеснения, защото така за шпионаж, за такива неща, доста сме чувствителни по тези теми? Честно казвам, напрекъсто излизат данни и за Google, да. и за Facebook, че споделят данни с рекламодатели. Отделно от пробиването на защитата, хакерите, да, и така, да, нататък. Така че не знам доколко са сериозни, тъй като примерно в Великобритания предприеха такъв подход, назначиха техния, имаха такъв министър, който отговаря за информационната сигурност, в един център, който се създаде съвместно с Huawei и с британското правителство, и казаха, за да ползваме оборудване на Huawei, трябва да пренапишете кода на оборудването, което се ползва в телекомите, и те седнаха, не знам колко време, но доста време пренаписаха код, който е на 20 години, и
под тяхно наблюдение, Дими, за да са сигурни, че вътре няма някакви такива задни вратички. Има ли някакъв елегантен начин да се излезе от тази ситуация, която предполагам, че на обикновените хора ни изглежда доста абсурдна и нечестна някакси, защо който е по-добър да не върви по-напред, нали, поне моето лично мнение. Тя тази ситуация, според мен, се превърне в леко привидна ситуация, защото те в момента тези големи американски компании се опитват да търсят вратички и доколкото знаем, те като тръгнат да търсят, винаги намират. Нали, данъчното им облагане е общо взето един пример за това. Да, както при малко казах, InterDigital и Qualcomm, те са най-големите притежатели общо взето на лицензии за безжични мрежи. Мрежови технологии в щатите. Те продължават да си продават лицензи на Huawei под претекста, че тези лицензи са публични, а не са свързани с националната сигурност, т.е. не ги обхваща този черен списък. Така че то може да се седи като обзет, като конфликт, но под повърхността, според мен, при малко, нали, това говорихме, че фактически Huawei си водят и някакви преговори и с Google да променят тази ситуация, която е в момента. Да. А официално не знам как ще стане. Официално няма елегантен начин, да. Според мен. Официално е да се разберат за търговските преговори, както каза и Тръмп преди дни. Хубава е голяма заплаха, обаче ние ще ги включим в следващата сделка. Ще бъдат част от следващата търговска сделка, нали, с Китай. Така, може би, че това явно е елегантният начин. Да. Не, това показва, че просто хубава е част от пионка в играта с голямата игра с Китай. Дайте отново да поговорим малко за потребителите. Доколко са защитени нашите смартфони и вие като специалисти, какви съвети бихте ни дали, особено утре са изборите, гледахме какво се случи покрай Тръмп и руските намеси и така нататък, какви скандали бяха, готова ли е България според вас да отрази някаква кибератака утре по време на изборите и съответно очаквате ли такива кибератаки в цяла Европа? Аз силно се надявам, че сме защитени. Помните ли на едни от предишните избори, че имаше срив на... Падаха на президентството, падна и на централната избирателна комисия. Се включиха всички оператори български, доколкото знам. Просто извикаха и техни специалисти, за да могат да отразят. Тъй като, честно казано, ако е организирана кибератаката добре, трудно е за отразяване, дори за големи. Доколкото си помня, миналата година Акамай бяха едни от най-големите интернет, те са като борса, един вид разпределят трафик, трябваше да спрат някакъв сайт и някакви свои сървъри, защото атаката била прекалено голяма дори за тях. Така че атаки винаги могат да се случат, въпрос е, но атаките в общия случай са примерно спиране на достъп до някакъв уебсайт, до някакъв сървър. С изтичане на данни нещата не са точно така. Не е толкова лесно просто да се достъпи до данните, но е лесно да се срине самата платформа. Това е лесно. Да. И това е лесно. Много заявки, като се направят за кратко време, прекалено много. Имахме пример с сайтовете за детските градини преди време, дето, нали, някакви... Онзи ден имахме пример с сайта на Министерството на образованието, когато обявиха на матурите по български език и литература и изведнъж сайта беше недостъпен за около половин час. Без да е атака, просто много хора тръгват да влизат едновременно и той се срива, така е направено. А можем ли да защитим смартфоните си? Ами да ви кажат, много трудно. Просто защото самите потребители са неразумни. Свалят какви ли не приложения, влизат от всякъде, във всякакви сайтове, кликат на всякакви линкове. Просто има... Е, добре, тогава за какво да внимаваме? Какво значи всякакви? Ами най-малко като свалите едно приложение, е хубаво да видите кой го е направил, от кой е разработчика на това приложение, да влезете в интернет, да напишете името на този разработчик и да видите той въобще е... с какъв статут е, какво друго е разработвал. Има време за това. Между другото, ако искате сте защитени, трябва да намерите 3 секунди за това. Между другото, в Android също, смисъл, те си имат препоръчени приложения, т.е. че са проверени, че работят. Това, което примерно при Apple се случва, там одобрението на дадено приложение, че не е лошо, че не забавя производителността, да не говорим, нали, за киберсигурност, става много бавно. Затова, примерно, по-бързо се пускат приложения за Google, за Android, отколкото за iPhone. Да. Но се твърди, нали, че Apple-ските продукти са по-защитени точно поради тази причина, тъй като Apple
по-внимателно проверява как е написано приложението и дали няма задни вратички и така нататък. Основният съвет, и наистина това е финал, защото се оказа, че времето ни е изтекло. Вие за какво внимавате? Да, проверявате всички приложения, които сваляте. Ами да. Аз не свалям много приложения. Да, и аз не свалям особено много приложения. Как кажеш, телефона е... Да. И аз не свалям много приложения и проверявам тези, които свалям при всички случаи. Добре. Много ви благодаря, господа. Надявам се да сме били полезни на зрителите, защото всички сме потребители. Владимир Владков и Иван Гайдаров в студиото на Европа сутрин. Гледайте ни след новините, които започват само след малко с Камелия Стоянова.